Според мен е важно да се чете, защото четенето отваря едни такива светове, които може да се вика да не си подозирал, че съществуват. Смятам, че на едно дете трябва да му се предлага много разнообразна литература. Аз съм започнал с приключенска литература, с фентази и ти си попадаш в едни такива светове, казваш брей, не знаех, че го има това. Темата трябва да е нещо, което е много близо до автора, нещо, което ти си преживял, нещо, което те е радвало, на което си се смял, нещо, на което си плакал. И това е начина, по който според мен ти можеш да привлечеш зрителя. Въобще исках дебютната ми изложба да бъде свързана с книга, с слово, защото колкото повече един човек чете, колкото един човек повече се образова, разбира нови неща, толкова по-добре за хората. Особено в днешното така вече дигитално време, все малко хора пишат на ръка, все по-малко хора си оставят време за четене. Точно заради това всъщност исках изложбата да представлява визуални и скулптурни образи, които всъщност да са обвързани с Радичков. А защо Радичков? Автор, който аз чета от дете. Много от неговите разкази и книги така са ме пленявали. До ден днешен откривам връзки между времето, което живеем ние днес и това, което той е писал преди толкова много години. Даже на моменти той е бил нещо и като пророк според мен, защото много от нещата, които той пише на времето, могат да се видят как се случват днес. Моят начин на работа е такъв, че аз прочитам изцяло ръчните техники. От дете това съм видял от дядо ми, това съм видял от всички майстори, които съм минал през ателиетата. Смятам, че по някакъв начин е важно да запазим традицията в изкуството. Предпочитам инструментите по възможност да са ръчни, не са купувани, деца вика, повечето майстори си ги правят сами и съответно използвам и естествени материали. Важно е всяко едно произведение да може да мине през ръцете на автора. И общите и големите обеми, и детайлите. И по този начин, чрез този допир, всъщност от твоята работа на ръка, всъщност това нещо прилива в пластиката, в рисунката. Ако говорим за истинско, сериозно изкуство, то не може да се случи веднага. То е нужно, при него е нужно натрупване, нужна е една така много сериозна последователност. И според мен това липсва на хората днес. Да бъдеш наистина последователен, всичко да се минава в детайли, стъпка по стъпка. Не можеш да направиш едно произведение изкуство, каквото и да е то. Може да е фотография, може да е кино, може да е скулптура, рисунка, каквото и да било. Може да е танц. Сега си говорим за литература. Не можеш да напишеш една велика книга от раз. За това е нужно първо да направиш една книга, втора книга, да направиш една рисунка, втора, трета, стотна и после може би ще стане една хубава рисунка. В изложбата ще участва и дъщеря ми Пролет. И идеята за нейното участие е, че винаги когато правя някакво събитие, било то изложба или са ме канили някъде нещо да направя, винаги съм гледал и съм се стремял с мен да участват и деца. Защо точно Пролет? Това е моята първа дебютна изложба и там просто искам да е тя. И по този начин тя всъщност да разбере какво е да се прави изложба, да види, че работата не стига до там тя да си нарисува рисунката в ателието или да си направи пластиката, ами след това и да може и хората да видят това, което тя е направила. Най-много ни липсва това да влизаме в детайлите на нещата, да влезем в дълбочина. Това ни разболява. Ние винаги се движим по повърхността на нещата. А ако влезем в дълбочина в дадена тема, след това минава се малко време и публиката, хората казват: "Вау, какво е това нещо, което си направил, как си го постигнал?" За тях, за хората днес е странно да можеш да нарисуваш един портрет на човек. Той да си прилича. Днес всичко е от пластмаса, не всичко е изкуствено, то се прави на машина
Докато точно тази дълбочина всъщност дава една такава красота, която много ни липсва в днешното време. Тази дълбочина всъщност и това отделяне на време, за да стигнеш в детайлите, няма как да разбереш един материал, било то дали е дърво, камък, хартия, как действа този материал, как можеш да го използваш правилно. За това нещо е нужно много време, не са нужни дни и месеци, нужни са наистина много години. И за да стане нещо както трябва точно едно такова натрупване. Идеята на изложбата е, че когато отидеш в една галерия, в един музей, забелязваш, че почти винаги хората не четат това, което е написано на табелките, на описанието на произведение на изкуството. И аз това винаги така съм го забелязвал, а пък за мен четенето е много важно. Въобще да четеш. И все съм си казал, че когато имам изложба някога, тя трябва да е свързана точно с четенето, с това да прочетеш нещо. И всъщност така дойде и самата идея изложбата да бъде свързана с книгата, с разкази и с четене. Влизайки в галерията, вие ще видите едни обекти, едни пластики, едни рисунки, които сами по себе си са нещо. Някои от тях са разбираеми, някои от тях не са разбираеми, някои от тях ние ги познаваме, някои от тях ние не можем да ги оприличим на нищо. Но в момента, в който вие прочетете текста, който е към произведението, вие веднага ще разберете за какво става въпрос. Веднага то ще ви заприлича на нещо друго. Това, което съм се опитвал да направя. Идеята на начина ми на работа с тези пластики и рисунки е, че те се допълват с текста. Хората са свикнали да отворят една книга, да видят илюстрацията вътре и след това да прочитат произведението. Това при мен не е търсено и не е това идеята. Не съм направил нещата така. Те се комбинират, те се допълват и когато съм чел като дете ние връбчетата, това е било много рано в детската ми възраст. И чак години след това, например, съм се занимавал с темата за птиците. Това са неща, които дълъг период от време са ме занимавали и след време аз, правейки, например, птици, които се виждат в тази изложба, аз откривам, че те могат да се допълнат до текста. Най-важното е да не спираш, да се опитваш и както се казва, когато всеки ден ти продължаваш напред и продължаваш, накрая все някога ще се получи. И най-ключовото е всъщност да не спреш, да не се откажеш. Това е най-важното. I could stay here for a while, then I'm gone.